Хелти Морнинг продължава с рубриката Астрология и отвъд. При мен е Кирил Горанов. Както ви обещахме, продължаваме да си говорим за токсичните връзки. Това е една много интересна тема. Надявам се той да ни обясни как да се справим по-лесно с тези Токсични връзки, и ако е възможно да ги преодолеем изцяло, здравей, Кирил! Радвам се, че си при мен. Да се. А, както казах, ще продължим да си говорим за токсичните връзки. Да. А, предишния път ти разказам много интересни неща, зависи от гледната точка, кой, е, а, кой ви изгражда тези токсични връзки, кой ги понася. Та сега, а, кажи ми. А, а, начините а, по които а, архетипите действат при тези токсични връзки, различни ли са те и къде, при кои архетипи, може би, ако може така да се каже, са най-токсични връзките? Добре, значи то по принцип идеята е, че човек може да има от архетипа, даже и да не е същия знак, така че много е важно нали, хората, които днеска слушат, нали, да не се припознават веднага с знака, а по-скоро да видят кой тип токсичност изразяват и оттам да вият е този архетип, дали го имат в карта, по-правилният вариант. Нали, като говорим, имам, примерно, за овен, не означава, че всички овни са токсични по този начин, защото това може са лъв, вестроци, може са риби, които пак да имат архетип овен и по този начин да са токсични във връзката. Но най-просто казано, при Огделите, винаги токсичността е силно, как да кажа, яростно изразена. При Овена е много силно изявен егоизма в, в, в крайност. Нали, буквално човек може въобще да не зачита другия човек. И да Ту бъде тотален егоисти, да. Има го като форма на токсичност, като в най-лошата токсичност тук е и агресията, физическото насилие. Нали, като форма на токсичност. А това нещо си присъства, както знаете. В смисъл в днешно време има доста такъв тип домашно насилие и т.н. Но това е при архетип Овен. При архетип Телец токсичността е тотална липса на действие нихилизъм, ако мога така да се изреза. В смисъл, човек просто става прекалено бездействен. При архетип телец а, То е си връзката на връзката той да. не оказва абсолютно, абсолютно никакво... никакво действие, да. пуска се по течението и да. изчаква партньора То, да случва така. нещата. При близнаците токсичността идва в формата на тя смяна на настроенията, а, липса на ангажираност, постоянна промяна на планове в последния момент. Това е не, защото са два лиса. Ами, два мали са. Това ма е формата на токсичност, която е по този архетип просто. <laughs> нали, но тази честа смяна на настроението може да влуди хора, които примерно имат повече пасивна енергия и не обичат тези промени. Нали, другото нещо, което е формата нали, на а, постоянно да се чувстват като жертва едва ли, не, да го играят жертва. Това го има и при близнаци, и при риби. Нали, като архетип. При архетип рак е много тегава токсичност. Там е, там е емоционалното натискане. Смисъл, това са хората, които причиняват така наречения емоционален турмоз. Емоционална, как да го кажа, пасивна агресия. Но то не нали, е случайно се казва, че не е физическата агресия е толкова даже, страшна, да, колкото психическата. Кардиналните типажи, овен, рак, без козирог и са най-тежките типажи. Но, не, защото при овен, например, е физическото насилие, тук е емоционалното насилие. При рак. Нали, тук токсичността може да е и в крайна ревност, крайно. Крайно усещане за несигурност у партньора да бъде. А, при лъва токсичността е много подобна като при от гледна точка на егоизъм, само че там имаме и а, тоталното желание човек да бъде признат и да не признава партньора. А, това е тази форма на токсичност, която е при лъва. Другото е а, форма на флирт, докато е във връзка и то такъв показен флирт с други, партнер, с други хора. Нали, това е с цел, нали, да си докаже колко е силно егото. Нали? Но по този начин наранява партньора. При девата токсичността е форма, която е много често изпада в крайности, в ежедневните а, как да кажа, в ежедневните забележки Твърде силна критичност. Значи по принцип девата, като обича някой, като архетип, показва го чрез а, градивна критика. Но когато критиката стане неградивна, и стане Това в ущърп на човека. Връзка. Да, може да, да убие не връзката ми направо. Много е тегъл. В смисъл архетип Дева също има много силен а, формат на токсичност, който е обвързан предимно с мрънкане. Нали, при везните токсичността е свързана по-скоро с незимането на решения, подобно на близнаците имаме смяна на настроенията, липсата на желание за взимане на някакво решение, а, склонност към флирта джейство, подобно като при лъва. Нали, това са форми на токсичност. Представете си го по този начин. Нали. Човек, който има такъв архетип везни, просто докато е във връзка, отворено флиртува с други хора пред партньора с цел буквално да го смачка. Нали, това е форма на токсичност на архетип Везни, не на зодия Везни. Нали? Много е важно това нещо да се... Да, това е много важно от ученение, да, защото, което правиш. Да не стане, да не стане после, нали, ами аз съм такъв, такъв тип знак, нали, няма такова нещо. Не, това е архетип. А, Скорпиона формата на токсичност, му е много мазохистична, в смисъл той действа като вкарва себе си и партньора в крайности. А, може да се стига до дълги периоди на неспане, дълги периоди на прекалена активност, Другото, което е влизане в крайности в абсолютно всякаква форма. Може да е с а, прекарване на време с приятели, може да е тотална изолация. Но е форма на крайност винаги при Скорпиона. При Стрелеца е форма на прекаляване. И тотална незаангажираност. Не Подобно, миксирано малко като при Овен Лъв с егоцентризма. Но тук имаме буквално много обещания, нищо не се изпълнява. Общо взето, това е формата на токсичност на архетипа стрелец, нали? А, буквално не мога да разчиташ на такъв човек в един момент, ако той е в този, този си формат токсичен. При кози рога токсичността е много, много стагнираща. Значи кози като, като архетип, когато е в токсична фаза, той е изключително черноглед, а, изключително крайно настроен. Това няма как да стане или Тръгват първо да. с отричането. Тръгват с отричането, да. И другото, което е много, е, как да кажа, стагниращ, недоверчив, а, не иска да споделя емоции и чувства. Това също е форма на токсичност, която не е ОК. Okay. Поради проста причина, че като няма комуникация на чувства, като им се дава израз, няма как връзката да върви напред. При водолея е много интересен тип токсичност. Той е абдикиращия тип, аз така го наричам. В смисъл, просто въобще все едно, че не е във връзка, нали? Нито се образя с партньора, може да, да, да има примерно среща, въобще мога да не отиде, да не предупреди. Водолея много абдикиращ типаш. И съм външен. Да, той се оправя. Сам и въобще, все едно, че не е във връзка, нали? Това му е токсичният режим, ако мога така да кажа, на този архетип. И другото, което е, много често мога да има такъв тип, изненадващи обрати, в смисъл много рядко, рязко протичат промените при този архетип. При рибите токсичността е свързана вече с чувството на жертва, това да си жертва, да се изкарваш постоянно жертва пред другите. Чувството за неориентираност е много силно изразено. Подобно като при архетип Близнаци и риби имат много, много подобен тип. Токсичност заради липсата на идея какво иска да прави, си смисъл чуденето. И вече тук, като се комбинира и с това да бъде жертва, това също е много тежка форма на токсичност, който не е имал такъв тип връзка, не мога да го осъзнае, но когато постоянно партньора се прави на жертва, това не ще се личи. И всъщност, може би в астрологията е едно от нещата, които най-много показва какъв е нашия типаж токсичност, това е, има един астероид, който се нарича Лилит. Нали, хората могат да си проверят къде е мелилит, по знак, по дом и да направят една комбинация, да видят горе-долу какъв е типа токсичност, които те са изразявали или изразяват във връзките си. Защото никой не е, не е гарантирано, че няма да го изразява това нещо. То е много подсъзнателно. Нали, да го обясняват по този начин. Ако сте чували за термина енергиен вампиризъм. Да. Значи това е момента, в който на човек не му достига енергия, той тръгва да черпи енергия от другите хора, чрез дразнене. Нали? това е форма на енергиен пробив. И реално, това е лилит. И понеже ни остава много малко време, така като те слушам, слушам тогава, какъв е варианта да се постигне хармонична връзка? Защото, например, нали, ако а, правилно те слушах, ако съберем близнаци с звезди или пък овен с лъв, тогава какво се получава? Значи, Има ли някакво удачно решение? Първият начин за да се прекъснете е човека, който е пожелал да се. Да разбере какъв му е типът токсичност, да работи върху нея, да не я изразява, да я канализира. Има си начини за канализиране на всеки архетип. Но първото е желанието да разбереш, че има много хора, които даже не осъзнават, че са токсични. Това работи много на подсъзнателен план. Дали? Те могат да не го осъзнават, партньора могат да страда от среща и да не си казва. Дали? Това е много голям проблем. И това го има в много връзки. Значи да завършим така с един вид решение. А, говорете си хора, говорете си във връзките, споделяйте си проблемите, споделяйте си кое ви дразни, за да може а, да се изгрази една хармонична връзка. Много ти благодаря. Ще те очаквам и другия понеделник. А вие уважаеми зрители, останете с Хелти Морнинг, за да видите какво още сме ви подготвили.